Здравейте, аз съм Виктор и ще ви прочета една от забавните истории на Пътилан от книгата на Рамбо Силик. Драги ми Смехурко, баба Тоцолана 3 внучета има, нека се живи. Те са малки още, ала пакосливи и като големи на бой търпеливи. Пред баба си само не смеят да шавнат. За най-малкото нещо все ще ги наложи. Каквото поискат, все вика, не може. И един ден тя рече: слушай, Пътилане, ти си умен вече. На пазар отивам, а ти гледай тук пакост да не стане. На тебе оставам малките играчи, ала вън на двора ти не дей ги влачи. Гледай да не тичат и да не се борят. Тебе ще набия, ако пак сторят. Аз ще се върна скоро от пазара и всичко пред тук искам да заваря. Слушам, бабо, слушам. Аз и отговорих и след нея кротко вратата затворих. На пазара замина баба Тоцолана и вкъщи Смехурко, твоят Пътиланчо, господар, остана. Ритнаха към мене малките играчи и викнаха всички: бати, Пътилане, да иди на двора! Не дей като баба да казваш не може. Като сме мънички, ние не сме ли хора? Я виж какво слънце грее навънка на двора. Аз не се почудих и викнах веднага: аз тук съдя сега. Може, деца, може! Ще търпим юнашки, ако баба после добре ни наложи. И без да се бавяме притнахме на двора. А там друго искат моите славни хора. Бате, Пътилане, жив и здрав бъдини. Кажи, нали може да играем на свини? Ти ще си свинарят, а ние свинчетата. Да си скокнем луж 4 кръчета. Пак не се почудих и викнах веднага: Пътиланско царство, всичко може, деца, всичко. Ще търпим юнашки, ако баба после добре ни наложи. И станаха свинки малките играчи. А най-малкото свинче езина като гарче и почна да грачи. Бате, Пътилане, жив и здрав бъдини. Нали сме свинчета, в локвата да скочим, сега позволи ни. Кажи, нали може? Може, деца, може всичко. Щом Пътилан съди, както ви си иска, нека така да бъде. И в клоквата кална скофтаха и трите. Ура! Да живее смехът и игрите! Но на моето царство тук краят настана. Без време се върна баба Тоцолана. Свинари свинчета наред ги похвана. На славното царство безславен край сложи. Мен и децата хубаво ни наложи. Та така, Смехурко. Мене пак ме набиха, но малките братя ме поутешиха. Боят като минам, те пак се разсмяха. При мене дойдоха и засмяха казаха: нищо, че ни биха, бате Пътилане. Боят се мравя, смехът ще остане. Поздрав най-сърдечен от мен и от моите малки пътиланци. Твой приятел вечен, весел Пътиланчо.